70 минути от матча. Видяхте след 65-70 отново така физически взехме да отпадаме, но ние това нещо го знаем от началото на зона. Работим всеки ден и всяка седмица да подобряваме физическото състояние на всички футболисти. Да не се повтаряме, говорим едно и също нещо, кой кога е започна подготовка, кой се върши контузия, кой от кога не игра в футбол, но вече се вижда, нали така, стоиме добре, много добре тактически. За моя радост днеска аз и целият отбор, защото целият отбор играме в защита, успяхме да запълним суха мрежа, но имахме, да кажем, две хубави положения, от които не можахме да, как крайния удар не беше достатъчно добър, за да отбележим гол. Особено това, което беше през второто полувреме. Половин метър вляво или вдясно е вътре, но как, нека, нали, в крайна сметка изиграхме добър матч, малко мал шанс пред тяхната врата и от тук започваме да надграждаме нагоре, имаме важен матч в сряда. Ще се бориме с купата, знаете, много важна за нас, така или иначе. Очакват ни две тежки седмици, знаете следващите два матча срещу кои отбори са. Заряда е голям, футболистите са готови, работим всеки ден, се представяме все по-добре. Други въпроси, колеги? До каква степен може за това кратко време да подобрите физическата мощност? Той не е чак толкова кратко време. Сега матчовете бяха уикенд. Уикенд, общото почивен ден не сме имали, всеки ден работиме и тактически, и физически, и с нови кондиционни тренери, и във фитнеса, и бегови упражнения. Така че аз мисля, че футболистите чувстват се по-добре и по-добре. Естествено, то някак да стане за две седмици, при положение, че някакви футболисти не са правили подготовка и ние започваме подготовка, не ние, защото аз не започвам подготовка с 6 човека. Така че знаете, че не се нали, няма смисъл да се връщаме назад, че не сме ходили на лагер и тем подобни истории. Няма какво да се оплакваме, ние сме Левски, бориме се и продължаваме напред. Видяхте, публиката беше феноменална през целия матч, за което благодарим от моя цели отбор, благодарим за подкрепата и продължаваме се бориме напред. Сезонът е дълъг, работиме, развиваме се, млади момчета влизат, млади момчета започват, така че гледаме напред. Този матч с Марек, който е за купата, е реално купата може би е единственият трофей, който Левски може да гони, но пък края на седмицата предстои друг матч с ЦСКА, също много важен от гледна точка за феновете. Може ли да се концентрирате повече за единия матч за сметка на другия или няма такъв вариант? Не, няма такъв вариант. Играме матч за матч. Старшите народ ще каже, готвяме се всички целият отбор за сряда. Дай Боже всички да сме здрави, има така, някой човек имаме леки проблеми, надявам всичко да бъде окей за сряда още. Да отидем, си биеме Марек и след това се готвиме за ЦСКА, след това се готвиме за Лудогорец и след това има пауза на националните отбори, които също ще бъде много важна за нас за подобряването на физическото естество. Така че натискаме на всички фронта. България онер. Казваш за националния отбор, твой колега там Даниел Мозес днес направи много силен матч. Виждаш ли така доста голяма конкуренция в неговото лице, предвид сухата изява днес? Има си треньори в националния отбор, както и в клубните отбори. Всеки си играе, за да в случая той ми е колега вратар, за да пази добре. Днес се представя на добро ниво. Така че всеки матч се бориме, не само той. И Гошо Георгиев, сега е повикан от Саудитска Арабия, Луков. Мисля, 4-5 вратари са в момента, в които се въртиме в националния отбор. В крайна сметка, какво по-хубаво от това да има конкуренция и националния отбор да върви нагоре, защото направихме добри резултати. Сега имаме матч с Литва и с Ирландия. Ако успеем да победим Литва там, мисля, че нещата така се завъртат в един благополучен така вариант за нас, защото започнахме зле, а сега така лека по лека обръщаме нещата. Но има време от тогава. Нека първо свършим нещата на клубно ниво и тогава ще коментираме националния отбор.